Здравейте! Бих искал да покажа как правя чепратата си за морски риболов. Значи, бих искал да ви препоръчам първо да видите другото видео, което бях направил, където вместо куки използвах, т.е. вместо кука използвах отвърка, вместо влакно канап, защото много по-добре се виждат всички възли, примки и т.н. Значи, тук идеята на това видео е по-скоро да покажа как точно е добре да се държи самото перо, парченцето от перо. Така. Значи започваме. Взимаме червения конец, между другото. Разгъваме малко, може би около 60 см, примерно 70. Хващаме макарата и я закрещваме с кола на панталона си или с крак. Целта е просто да ни е удобно конеца да бъде опънат, докато работим. Така. Правиме едно възълче. Двойно. Значи работя не с прозрачно влакно, а с възможно най-дебелото и най-цветно влакно. То е някакво зелено на цвят. Може би 0,45. Поне така ми се вижда, не знам. Даже не го знам какво е, сигурно на 20 години. Така. Значи. Хвана конеца, че ми избяга. Значи конеца и влакното се слагат едно срещу друго. Не знам дали се вижда. Другото видео мисля, че обясних добре там. За какво става дума? Хващаме куката. Значи това е конеца. Това е влакното с възълчето. Това е куката. Правим 3 намотки, които пак казвам в другото видео се виждат доста по-добре, по-детайлно. Човек може да разбере за какво става дума. Тук е почти непосилна задача. Така. Ще да покажа как си взимаме парченце перо. Посредством игла. Разделяме малко парченце и откъсваме перото. Това е парченцето перо. Поставяме го над куката. Това между другото не съм го споменал, но значи острието на куката е надолу. Може би се вижда, докато перото е нагоре. Правим 3 намотки и върху перото. Само момент, че понякога път се случва така, конеца ми избяга малко.
Така. Значи трябва да държа с крак този клънц, че докато обясня за какво става дума, не съм дали ги направи вече 3 или 4 намотките, няма значение. Прямо. По принцип трябва да бъдат 3. Значи така, след което хващаме перото и го надигаме малко и започваме да правим отново намотки само върху куката и въкното. Т.е. под перото. След което отново слагаме още 2 намотки върху перото, но ги слагаме възможно най-назад. Така че да не покриват намотките, които са под перото. За да може перото да остане, да не бъде успоредно на дължината на кукичката. Така, зачистваме всички стърчащи перца. Перце конци. И пък тази кука е малко по-голяма и перото трябваше да бъде по-голямо, но няма значение. Идеята се вижда ясно. Значи, ето така изглежда. Куката. Хващаме и я завъртаме. Тук това влакно дебело и праща малко, но както и да е. Ето така, това е крайната цел. Дали се вижда? Просто трябва перото да минава през върха на куката.